В истински празник на българщината се превърна провеждащият се в разградското село Гецово Капански събор. Фолклорната проява зародила се преди 12 години като събитие, което цели да представи колорита и самобитността на капанския фолклор, да съхрани традициите и обичаите на най-голямата етнографска група в Лудогорието, днес посрещна в Гецово над 350 изпълнители от различни населени места на областите Разград, Русе и Добрич. В китното, красиво и с древна история село Гецово живеят най-ярките и най-колоритни представители на местните капанци. Не случайно наричат Гецово световната столица на киселото мляко, защото тук, точно в Гецово, се прави най-гъстото и вкусно кисело мляко и най-страхотната капанска баница. Има с какво да се гордее Гецово, но най-ценното му богатство са хората. Съборът беше открит от кмета на селото Емил Гиздов. За да върви по вода на фолклорния празник, той плисна менче с вода, а по стара българска традиция всички гости бяха посрещнати с хляб, сол и китка здравец. Капанският събор е доказателство за богатата духовност и здравите корени на българите в този регион. Приветствам всички изпълнители, дошли на днешния събор, за тяхното желание да представят културата и бита на капанците такива, каквито са – древни и велики, отворени към бъдещето, да представят нашата музика, обичаи, танци и носии. Фолклорната програма започна с изпълнение на най-малките участници – децата от танцовия състав «Гецовличета». Докъсно през деня центърът на селото ще бъде огласен от песните и танците на самодейци от 27 фолклорни състави. Вечерта е концертът на капанския ансамбъл, а съборът ще бъде закрит с изпълнение на гостуващата фолклорна певица Ивелина Колева.